Yani denene bir türlü. Retro
Thank you.
હવે સવરાય પાછો Oh,
Ventura, the Bulls and Nerds, and let's say we're back in the dressing room. Thank you.
Специално за женица да и за кръстница да е специално от Мергиница Нихата. Специално за Бога да е взедя. Yeah.
Сева специално за Онго Валери и за всички от Германия. Да стана да играят. Thank you.
Thank you.
Geri güven var mı sen şimdi?
Thank you.
Thank you.